Твоето отношение към парите определя дали ще останат или ще си тръгнат. А ти, кога за последно каза благодаря на парите си? Днес те каня на един ритуал с чистота на благодарност. Ритуал, който отваря сърцето и настройва съзнанието на вибрацията на изобилието. Ритуал 7. Благодаря ви, парички. Време е да си спомним как парите са ни помагали през годините. Не само големите неща. Понякога едно кафе с приятел, платена сметка, пътуване, дарение. Всичко това е било възможно благодарение на парите. Днес напиши поне 7 благодарности към тях. Но не се спирай. Може да станат 13, 21, дори 100. Позволи си да усетиш благодарността и да я изразиш в думи. Можеш да си ги записваш през деня. В тефтер, на телефона, в бележките. Не се ограничавай. Просто се свържи с тази енергия. Сподели в коментар какво ти дадоха парите до сега в твоя живот. Или просто напиши благодаря ви, парички. Защото с всяко благодаря ние каним още изобилие в живота си.